Обикалях по алеята на женския пазар и по късните часове. Един от местарските магазини се разхождаха едни животинки. Какви? Плъхчета. Пляк! Драги месоядни зрители, намираме се пред магазин за месо на женския пазар, където мръвката е винаги прясна, толкова прясна, че даже мърда. Показваме ви нощната опашата смяна. Това са инспекторите по чистота. Инспектор номер 1 се притеснява за теглото си и се суети на кантара. Аз съм напълнял. Въпреки, че е неудовлетворен от резултатите, лакомията му надделява и той се отправя към месомелачката, за да се подкрепи. Че вкусно! Така ми се ослажда! Да, скъпи приятели, това съм аз, Бой Ваклинов, заедно с инспекторите от Българска агенция по безопасност на храните. Отиваме да направим съвместна акция проверка на месарницата на Джери. Дирекция безопасност на храните, София град. Вярно ли е, че жената котка тук идва и пазарува в промишлени количества живо месо? Здравейте, вие за Мишково ли идвате да се вземете? Мишково? Да, тук. Мишково? Да, тук. Мишково? Да, тук. Как, ма ние, това е съвместна акция, чакай сега, пак ли ще се държим агресивно? Ние не се държим въобще агресивно. Пускай камерата! Вие щупихте камерата току-що. Викай! Правиш съвместна акция? Няма съвместна акция. Няма. Чакай сега, чакай. Чакай, леко с камера. Не съм съгласен, че не може. Не може с камерата. Ще ни бутат пред вас ли смисъл? Виждам някакво престъпление. Да, не, ама ни... в момента така ли ще се държи? Аз не бутам никой. Да, бе, да! Спокойно съм обаче. Не, как да нямаме право? Нямам представа кой има право и няма право след това. Леко с камера, леко с оператор. Ние чакай пак. Ние искаме да си затворим магазина. Чакай сега, защо? Верно ли е тук бил коронован цар Пух? Цар Пух си ти. Аз ли? Това между другото е литературен герой. Чел ли си тази книга? Аз съм Джеймс чел, Клавел. ти не си я чел. Чел съм я. Той цяла 4 книги са. А верно ли е, че са тук като котки са? Много големи мишки. Като котка са. Добре, моля да се излезе. Чакай сега, значи, това е пред полицията ни бутат. Искам да поздравя. Ще поздравиш баба ти. Охо, ето пак не изгониха пред полицайите. Моля ти се, бе, ти не разбираш ли български? Чакай, Какво? значи това в момента е в обществен интерес и имаме право да снимаме. Виж! Чакай сега, защо? Искаш ли да разкаже цар Пух? Да, може ли да го видя? Искаш ли да разкаже цар Пух? Ма защо си толкова агресивен? Вижте как се държат пред полицайите. Скъпи приятели, в разгара на проверката на месарницата на Джери. Установихме доста несъответствия в интерес на истината, като се започне от сграден фонд и технологично оборудване, силно амортизирана база, наличие на силно замърсяване на стените, на пода, замърсяване от кръв, говорим, защото това е магазин, виждате, специализиран за месо и местни продукти, наличие на корозия, силно корозирали стилажи в хладилната камера, ронеща мазилка. Немек, месото е с мазилка вътре. Месето, наличното месо, което се съхранява вътре, е без придружаващи документи. Тоест не знаем откъде се доставя, как се съхранява, видяхме вече. И ако не се представят необходимите документи, съответно ще бъде поставено под възбрана и трябва да бъде насочено за унищожаване към екарисаж. Този обект има сключен договор с оторизирана фирма за дезинфекция, дератизация и дезинсекция. Това обаче, което прави впечатление, че е извършена дезинсекция, т.е. е обработено само за инсекти, за мухи, а дератизацията, която касае нашите хора, гризачите, към момента при последната проверка не е била извършена. За сигурно ще се стигне до спиране експлоатация на обекта. Сега ще връчим една покана за явяване на упълномощено лице в областна дирекция по безопасност на храните, за да може да му връчим на него заповедта за спиране, експлоатация на обекта, да съставим акт за административно нарушение на фирмата. Въпрос от публиката, къде се изхвърлят месото? Все още не са ни представили такъв договор. Месото мога да ви кажа къде го изхвърлят.
на улицата зад магазина в едни кофи го разнасят кучета. Това е абсолютно недопустимо. Няма как специализиран магазин за месо и местни продукти да се изхвърля продуктите в кош на улицата, както пък казахте вие. Миналата година, при извършена проверка от наши колеги, този обект е бил затварян веднъж. Вероятността да не продължи да работи не е никак малка. Установи се и тютюнопушене, наличие на огарки в подготвителни помещения, основно помещение, наличие на инсекти в момента на проверката, нередовна здравна книжка на един от служителите. Това е за сега, за господари на ефира. Това съм аз, Бой Ваклинов, тук от месарницата на Джери. Мария, ще ти покажа цар Плъх. Моля, ще ми покажеш, Джери ще ми покажеш ти. Чакай, сега ще го извада. Това е романа, бе! Ти за какво си мислиш, бе? За какво мисли тая руска главичка? Това ли е цар Плъх? Това е цар Плъх, да. Не, бе, това ми е подвързието от моите книги, защото много ми останаха. Вътре е цар Плъх, ето чети. Айде, говори! Добре. Поздравяваме Агенцията по безопасност на храните за бързата реакция. От тях разбрахме още, че това не е първият път, в който този магазин е затварян. Остава да разберем само на каква стойност ще възлиза актът, който ще бъде съставен на собствениците. Тях лично съветваме вместо да се държат агресивно и да скачат на бой, да въведат магазина в ред и чистота. А защо крещиш? Защото ме изземиха. Как мога да бутат го, така го бутат? Защо го бутаха през цялото време? Аз това не можах да разбера.